Какво става, хора, и добре дошли в новата реакция на Диви и Красиви. В днешният епизод ще имаме кадри от прясната връзка на Стиляна и Йордан. Да видим какво стана. Здравейте. Направо петък и събота, като не снимаме, и неделята, като пропуснем, и като наваксваме понеделник с снимки, чак ми е интересно такова колко ни не е имало епизод. Аз няма търпение едно от предаванията да свърши вече. То между другото Диви Краси и скоро приключва, и ако трябва да съм честна, се радвам, защото то не ми е чак толкова интересно. Ама на хората им е по-интересно Диви и Красиви. Ма това ми е много интересно, защо е така. Напишете в коментар, ето това не сме ви питали. Кое от двете предавания ви е по-интересно и защо? Защото буквално да дивите правят... Дивите? Близо... Дивите са си диви. Близо двойно повече гледания канала. В моя канал. Докато обратно сравнат в каналите на предаванията, сега къщата прави логично, повече гледания. Да, то е логично, ама е странно как тук явно хората предпочитат любовните. Твоята аудитория. Да. Абе, просто кажете. Леко ми е по-много. Здравейте, приятели! Искам да ви напомня за сайта на G2A, за всички от вас, които си купувате игри, Steam, кодове, Windows, кодове и така нататък. Можете да намерите всички тези неща на техния сайт, разбира се, на преференциални цени, като пазарувате през линкчето долу в описанието. Също така, всяка седмица имат намаления на различни игри, а също така за всички членове на G2A Club има още по-преференциални цени. Линк ще намерите за сайта долу в описанието. Аз искам да ти кажа нещо, което вчера споделих и на останалите. Кажи. Защото те ме разпитват, нали, какво става Селена, как се развиват нещата. И аз казах, че... Сега само да не стане, че вече са скарани. Че обикновено с тях нещата, т.е. с Селена нещата ставаха един епизод, всичко е наред, други епизод дават такова... Какво беше? Статия? Не статия. Не е синхрон. Кое? Кажи ми. Ей, звай сега на какво са. Не е така. Кое? Обясни ми за кое говориш. На Сеца. Реалити се казва. Реалити звезда. Там едно съмнение в тебе. То не е съмнението, даже като различие, нали, че на моменти... Те няма шанс да са заедно. Тиха, нали, че малко се едно... Не можем толкова много да си говорим, разбираш ли? И че... Не може толкова много си говорим, разбираш ли? Еми... Не знам. Няма не фане вече да остай заради това. Заради това. Защото ще е тъпо. Миналият епизод се завърши с как се целуват, то започва с това, че той не може много да си говори с нея. Не бе, ти не слушаш внимателно. Другите така му говорят. А другите няма да слуша другите гожбе. Той си има глава на раменете. Еми, кажи му. Гош, имаш глава на раменете. Аз хващам винаги разговор, но може, защото така е твоята същност, твоята природа, нали, по-си притеснителна. Това? Но аз не приемам така, каквато си аз не си на... Те харесвам с твоите плюсови, твоите минус. Даже да не е минус, това е... Просто си такава, разбираш ли? Да, просто. Аз съм разбираш ли, просто да, си такава. Но вярвам, че времето, като се опознаваме и все повече, за повече неща ще може да си говорим и... Петков, откакто го прочетох, не мога спре го гледам. Идеал Петков, да кой идеал Петков? Петков е, бе. Да, не си чисти отношения. Та песен е страшен хит, как мога да я забравиш, човек? Защото прочетох Петков и затова се сети. Ел Петров, извини се на Криско Биитс, бейбе. Стария Криско, ако ми подари един билет, ще му се извина, иначе не. А, добре. То е това, сега си мислиш. Някой ти дръпне, примерно да каже, Гош, нали, ми каза, че на моменти му е трудно да разговаря с Селена, аз да ти казвам, всичко е топ, няма нищо, нали, вярвам, че за да изградим наистина една дълбока и силна връзка, трябва да си казвам абсолютно всичко. А, кому си пие Селена? Това втори път. Се прозяваш? Така ли? Брой ми ги да видим колко ще до края. Както ако има нещо от моя страна, може винаги да ми кажеш, нали, Гош, това примерно не ми харесва в тебе или... Тя се едно малко му се подиграва. Но, тя се едно му се радва. Не, ми радва, не го приема като забележка ми. По-скоро като единствено нещо, което в моята глава... Той не спира да говори вече трета минута. То не е минус ми като нещо, като трябва да подобри, нали, да разговаряме повече. Да... Искам да те опознаваш, защото на момента не ми трудно. То е мило това да ти говори, ама то няма диалог, това е монолог. Нарочно го правиш или не нарочно? Не нарочно. Аз като си харесвам някой, ставам срамежлива, ставам по-затворена и ми е трудно да комуникирам толкова. Да, то аз съм... По-срамежлива съм. То аз съм също така, аз нищо ще го раздавам. Виждам. Аз нищо ще го раздавам от Форко. Аз в момента
чувствам, че се... Мале, това отважи, то още му седи. Да, и аз това. Ще му седи до края на предаването. От лоши момче, нали, в кавички, се превръщам в добро момче. Все пак си с мен тук, да, така че. Да, претърпявам една много готина промяна, която на мен лично ми харесва, наистина. Усещам как... Леле, какви са тия сложни думи, дето използваш, човек? Любовен аспект и съм ти много благодарен за това нещо, че ми даде шанс, че те срещнах тебе. И се надявам се да говори, да се развият неща. И какво бе, 3 минути обяснение? Като кръчетало е. И да се опознаем все по-добре с... Аз мисля, че предаване. Като почнем да се опознаваме, ще ни е по-лесно да... да говорим повече, да. И на... аз няма съм толкова затворена. Да, да. Просто трябваше да използваме. Нали? Да. Моите чувства към Елена на този етап стават все по-силни. Тя ме прегърна. И ми каза, че... А то е изгорял много странно. И ми това искам да ме радва, защото тя е такъв... И на врата не е изгорял. Аз вчера го казах също. И ми било е така. По-трудно се доверява. Е ми каза, Гоша, спава е пиян на двора. Мен ме е страх да се доверя, защото когато затворя очи, си представям клипа Гош, също 10 момичета, в който те ги целуваш абсолютно всички. И затова не мога да имам доверие. Просто имаш такава репутация на такъв тип момче. Ама е спавката и цяката. Аз не съм го гледала. Виждам чистота и искреност. И наистина се надявам да... Гош, срещу 10! Доверие. Решил съм да игра с нея до край. Аз съм такъв тип човек, че който... Тоест, когато се фокусира върху едно момиче, вкарва цялата си енергия там. Вече ако не се ако получи, 10, мога да пробвам с друго. За момента в моята глава няма друго момиче, освен Елена. И се надявам да стигам заедно до край. Мнението ми е, че Симеона киселата, реши киселата, да това. Играе по много странен начин. С мен точно. Защото, ма тя има ли силикон? Което и от двете момичета да беше избрал, щяха да седят си и да правят всичко до края. Еди спал. Къв повръщам, жена не връщам. Що ме избра мене? От избрах тебе? Да. Аз вчера на сега по халатчето. В смисъл, то от първи ден се виждаш, че идвам при тебе, ама сам скрът нямаше никой. Вечерта, като няколкото жени ми легнаха, за да изкрабях, винаги идвах при тебе и си говорихме. Черни точки. Черна точка. Проблемите си, глупости, само ме слушаш и ме разбираш абсолютно винаги. И може би не си съм от началото да хлебански. Съм казал, че искам да съм с тебе, но може би след няколко дена. Да, само след като я се замина и вече всичките ми емоции изчезнаха, бях сигурен, че не искам да продължа да поемам. Спирам да кажа, че според мен е са заедно с тея. Добро утро. Възможно. Добро утро, заедно са. Казвам ти. Ще видите, че съм прав, като свърши предаването. Ама защо така мислиш? Обоснови се. По сторитета, по... тя му се виждаше в очилата, че снима TikTok със един дет се прави такъв тип контент като нас и свеж. И той, нали, снима с него и в очилата се виждаше, че тя ги снима. Потърси с него. Толкова добри приятели, че му е станал оператор. И участва, там рекламират един хъни бар. Той е до сърдика. Наргиле бар, там дето гледат сега епизодите, защото го смениха. Там се снимат, пак той не е от София. Какво търси в София? Може да се е преместил заради нея. Ти много сметка му държиш. Абе, просто ми вярвайте, заедно са. С друга. И съм сигурен, че мога да го покажа. Аз знам, че имам какво да ти дам. И се надявам да го оцениш лед на кълице. Нали знаеш, че майко, няма шанс с мене. Мога да ги прескоча. Не можеш, е силна дума. Всеки може да го направи, просто все още не знаеш, че можеш. Аз казвам, ти имам доверие при положение, че... Добре, това с Сирена беше гадно. Защо? Да е гадно, ми обясни. Мишото тя цял ден идва при мен, говорим си, аз си мисля, че ще й дадеш гривна. Тя такава... Не, аз съм... Добре, бъдете си. Останал в грешно впечатление, което се опитах да не го давам по никакъв начин. Все не е проблем. Аз и от днес къде си... Шоумена на сезона е това. Не знам. Наистина. Да бе, аз не го... Пак ти този път не си не го мисла. То тез, които отчаяно искат да останат... Толкова няма в тия предавания такива, които си сменят партньорите, те ще са скучни. Че иначе един за друг бате.
Е, да, наистина ще прилича на един за друг. Те... Тя ми е готова на отчаяни неща. Викам, на черта ще получиш, ще знаеш кое, някакви такива неща. Смисъл, а той това го казва за втори път, но не знам дали иска. Учетя му е предлагала да прави секс. Може секс, може и друго да иска да му направи. Дори да лоша репутация на Букук или така нататък. Искам човека до мен наистина да е свестен. Искрено свестен. И това си че. Това наистина няма друг човек в къщата, на който мисля, че мога да се отдам изцяло. Yeah. Добре, може да си останем приятели. Хубавото, между другото, между мен и което го нямах с Йордан, е, че се вече... Той говори как ще се отдава, как е много свестна, как не знам си помня. Добре, можем да си останем приятели, защото допреди малко и това не бяхме даже. Но може да си останем приятели. Колко директно го заяви, го има тя каза, аз имам граници, да, бариери. Ме нали едно изградено приятелство така. Да. Пък с него го нямах. Да? Да, да, то... Това беше проблема, защото аз му казах, че първо трябва да станем приятели. Аз бях с тея, аз не съм разобрал. Правеше по-забавни неща от това да търси приятелство. Да, ами аз съм на същото мнение, даже не най-дългата ми, най-хубавата ми връзка. Не, даже не най-хубавата, първата ми сериозна връзка беше най-добрата ми приятелка. Тя ме помоли да я направя жена по хубавия начин. Ма това не си го представям, някой момиче да пита най-добри приятел или там някой не приятел. Да я направи жена. Да направи жена. Направи ме жена, моля. Не може. Малка си. Това не си го представям. Много странно. Той не беше ли с братовчетка му, не беше ли с най-добрата му приятелка, не беше ли с не знам коя още. Па братовчетка му не беше ли там тръгнала по съседите, па какво става направо, той е пълен с истории. Ателе, всичко беше просто перфектно. И затова съм на абсолютно същото мнение. И сега дам, че сега станаха нещо в една сфера. Да, да. Защото когато вече имаш едно изградено приятелство, ти тя познаваш, да не е молила и тя най-добри начин, приятел да я направи жена. Комуникацията не се притеснява, защото нали знаеш, нали в приятелските отношения как вече... Сте чул, да. Да, няма... Таня, ти си окей. Okay. Да, няма това притеснение, което е първоначалното. Да, но все пак мисля, че пак не мисля, искам да то познава малко повече, със сигурност. Така, на церемонията ще гласувам. Ето виж, че личи, че има Симеон, тък му и свършва белега ето къп. Личи, че има Симеон. А, че има силикон, майко. Виждаш, ето го и свършва. Да, да, за кой ще гласувам? Какво става, как е, брат? Как се чувстваш след вчера? Не ти беше леко? Труден ден за мен. Определено, аз те видях, че ти е натоварено и напрегнато доста. Тежко ми е, защото... Той пак се измъква беше? Между капките, за Стиляна. А, да, кой се измъква между капките? Еми той, в смисъл, няколко пъти почти да отпадне и не отпада. И сега даде гривната на Стиляна и тя сега ще има контакт с Йордан. И пак той е на косъм да си тръгне. Прямо, наистина... Това, което се случи, е в тотален разрез с мен. Тотален разрез с мен като човек извън тази къща. Просто явно нещата, които се случват вътре, на моментите те предразполагат да направиш грешен избор. Аз бях по същия начин, видял. Но важното тук нататък да сме по-добри. Колкото и се опитвам да му давам шансове, ми е малко антипатичен. Що? Бе, дразни си ме първо. Разговорите, които си проведохме, че наистина се съжаляваш отвътре и че не си искал да го направиш. Идеята да не се зачерпи. Той казва, че не е такъв в реалния живот. И не е такъв, ама се е като някаква примадона. Да израсим, да покажем една зрялост. Чашата, той ще пи чашата в краката ми. Ако ме беше порязал, ако ме беше порязал. Така се подобрява отношението. Така е прав си още повече, че сме в една сфера, занимаваме се с подобен тип неща. И можем да си абсолютно можем да видим още проект дизайн. И си мисля, че от тук на там. Ма не е Йоан Петър, бе. Ако могат да бъдат свалени, ако могат да бъдат тиснати по някакъв начин и да се заглавяваме. Защото видях вчера, аз супер остро реагирах на тази постъпка на Симеон. За мен беше ужасна. Според тебе, двете между вас, дамата, могат ли да се стопат? Аз силно се надявам. Аз силно се надявам, защото... Те май се хейтват Ирила. Както видиш от момента, в който той се случи това с тея, всеки ден го питам как е, какво е, що е. Смисъл, просто беше много тъпо тия разговори зад моя гръб и аз заради това реагирах. Но по принцип съм напълно отворен. Наистина, може би той не е лош. Аз заради това му давам шанс, защото наистина според мен е не лош. Ама някак си
тази му част от поведението и от характера му, това, дето ти е казвам. Ми, то даже не знам дали е егоиста. Малко... Нарцис. Нарцис, точно така. Нарцис и малко си е мрънкач. Са. Не искам да го обиждам, не го правя от хейт. А наистина смятам, че е мрънкач. И може би това ме кара да ми е леко антипатичен, но наистина вярвам, че не е лош. Просто... Не, в никакъв случай не е лош. Не е лош, просто наистина тези му черти се едно надделяват на другото и заради това така... Такова ми е мнението. Да разтопим ледовете и да се живееме нормално и да се чувстваме добре всички. Там няма как да се живеете нормално. Защото аз така влезам е доста невъзможно. Скандално и ударно. И осъзнах, че наистина трябва да гоним любовта в това предаване, да най-малко да пробваме. Сега дали ще намеря, няма да намеря, това е друг въпрос. Да дадем шанс да опознаем някоя жена и да изкараме с така колко е дипломатичен. Да забавляваме едно готино преживяване. Защото нещата предавания наистина си остават за цял живот и те променят се. Така е, но просто нещата, които той правеше и които направи и с нощи. Просто... То при вас това е, че сте много коренно различни. Ти имаш една ценностна система, той има коренно различна. И той няма. Там идва целия сблъсък според мен. Не. Да, обаче аз като видя, че не се зачита човешките... Това е ценност. Чувства човешките емоции и не мога да не реагирам. Смисъл, да. Гадно е смисъл. Преди всичко за мен трябва да сме хора. Ако той може, има, има. Ако той може да се пребори с това, съм склонен да няма. Да, това, което твърди, че просто не усеща тръпката сирена. Не е принципен по-скоро. Е, да. Няма принцип. Ето, познава, не казва, че е обещал. Напротив, тъй като аз имах разговор с нея и той моментално се втура на там да почва да тя лично ми сподели на терасата. Да, ме, тя ти е казала, че... Че говори за гърба за мен, да. Не, това е ясно, той не го крие. Той ти оказах, че говори с гърба ти. Ма грозно е. Разбираш? Да, сигурно. Аз въпреки всичко с искреност и с честност бих подходил отново да му дам шанс. Ако наистина това се спре, защото е грозно и да се нараняват по такъв начин. Ето, вчера го коментирахте това нещо. По принцип не ми даде, обаче, и да... след синхрона, дето говориха с... Не синхрона, ми след срещата, дето говориха с Симеон, да не си говорят с гърбовете. Имаше кадри на Йоан и Стиляна, как пък бяха на този диван и говорих и обсъждаха Симеон. Ама кога това аз? Миналия епизод. Не сме си обещали, той така си говори. Естисахте си ръцете, брат. Ми надявам се, надявам се. Това си едно мъжко обещание. Надявам се да е честен. Гош е приятел и с мен вече, както и с Симеон. Аз съм такъв, че никога не бих казал на някой да не бъде приятел с друг човек. Той сам преценява за себе си. Гош е готин. Дадохме си взаимен шанс, въпреки трудното начало, въпреки леката му агресия, hard, която hard аз начало, не подкрепих и застанах. Неговото рамо е такова, гледа. Но той доста готино подхожда и мен това ме кефи. Всеки да се знае грешките и реално да работи върху тях, аз съм убеден, че ще бъдем по-добри хора, когато излезем. Това е идеята, да. Аз смятам, че това е най-хубавото нещо, което мога да случи това предаване. И ако успеем вече намерим любовта... Ако намерим, намерим. Ако не, ако поне не ще здраве... намерим приятелство и готини емоции. Да, наистина. Аз затова съм дошъл. Аз не съм дошъл на всяка цена. Тук да се хващам и също. Така нататък. Ние сме пекаел малко хора. В реалния живот е толкова трудно да намериш родна душа. Така че да. Шанса е малък, то, но не е невъзможно. Как, да, как се вика навънка от толкова много жени и нали, хора не мога да намериш. Така е, от 10-15 човека, нали, шанса е още по-малък, но пък тук има предпочитане. Може да си намериш мъж. Мъж намери мъж. Да се заражда нещо. Да. Добро. Дай шанс. Да, си ми дал шанс, че видим какво ще се получи. Ти в момента на кой си спрял да опознаеш? Ами в момента се мачнахме... Няма жена. Ами няма, но Стиляна се държи много мило. Не знам, брат, аз честно в тази къща само с Симона те виждам. Няма те лъжа. Ей, той се вижда с Симона. Да. Честно, ще запазя да. Себе си. Али, това е моят. Просто това е съм такъв, че знам, че има неща, които... са леко очевидни и така нататък. Въпросът е... Как те гледа? Знам как ме гледа. Въпросът е, че не искам да влизам там, където има някой, не искам да се бутам. Аз съм по същия начин. Ти помниш поред ден, аз точно за това съм скандала. Аз не съм на всяка цена, както Симеон. Той на всяка цена прави нещата. Аз така бях поред ден, аз казах на те, аз няма как да те опозная тебе, докато дам, че имаш отношения с Симон. Разбира се, просто не мога и отвътре вътрешно дали, ми... Дали Симона ще се раздели с Ники? Не. Аз мисля, че да. В предаването не. Аз мисля, че да. Защо? Ми, така, имам шестото такова усещане, да. Предполагам, че ще се разделят и ще има нещо с Йоан. Само помнете, някой му запише в коментар нещата, които казвам, че ще се случат с да, този епизод. Да, писар. Писар искам да имаш. Чувството не го позволява да. За да, чувството ми за себеуважение. Аз не бих прекрачил тази граница, ако тя не я прекрачи. Да. Защото тя е
с човека до себе си. Да, и да. Ще е много грозно от моя страна, ако подхода директно, агресивно към нея. Това ще покаже уважение. Аз така виждам нещата. Той доста готино подхожда и мен това ме кефи. И реално ние сме в една сфера, работиме в, по един начин и виждам доста положителни качества. Надявам се така да продължи и занапред. Коста? Да не го предаде. Ти вчера малко ги позавъртя мацките с празни обещания. Да, и си извини за което. Да, радвам се, че поне си осъзна грешката. Да, направи го, ами ти. Това направи, че. Ма ти се захапват. Това, което направи Симеон някакси. И силно се надявам вина да не е такава и това, което се случи, да не е било истина. Да не са се виждали с Кришом, да не го направил Мишо срещу Йордан, защото не знам какво е състоянието му, аз съм силно притеснен за него. Въпреки леката нападка и от негова страна. Ей, ще кажа, че е луд. Осъзнах, че не харесвам нито една от двете, няма стоял да ги залъгвам повече, защото виждах, че Ейджа се влюбя. Ма какъв е то уред, къде са го изтърсили там, като от Втората световна война, комбиниран? Сима. Играта не е само стратегия. Да, понякога тя чуш сърцето си, не е само стратегия. Играта не е само стратегия и как разби чувствата на момичетата. Хубаво, като не я харесваш, защо я залъгваш? Защо и правиш такива номера? Какви номера? Ми като на Ирена и като на другите момичета. И ми тя ми каза вчера на терасата. Обаче не сваля очилата и за тренировка. С нея чу мнението и за мен какво беше. И вие след това видях как веднага си започна да отиваш където и да е тя. Аз няма да я гона, това е ясно. И тя ми призна, че през цялото време си говорил против мен. През цялото време си говорил гадни неща за мен и зад гърба ми. Защо? Аз не може по един честен начин да спечели. Ема, не мислиш ли? Е, странно ми е да слушате. Роберто Кавали, цъките. Взема момичето и накрая я смазва и разби сърцето пред всички. Хубаво, защото това е твой начин, бъди такъв. Въпросът е, че е грозно и всички го видят. Те си обещаха да не си говорят от гърбовете, затова сега ще хулят в лицето. По-добре. Да бе, това си е нейна грешка, разбира се. Въпросът е, че самото момиче страда се, контент, това така, отговорен. Не е човешко, не сме ние хората да се отнасяме по такъв начин с нежния пол. Все пак това са дами. Не, Йоане, ти си много прав. Трябваше да я лъжа до края, че я харесвам. Не, защо... Люби и най-накрая да я разбия сърцето. Ей, така я направя. Мамка му няколко... една гадна. Ти няколко жени вече излъга. Не съм ги лъгал никоя за нищо. Аз, както виждаш вчера и на церемонията, също се поставях на оковти ситуация, обаче аз не съм залъгвал никой. Аз казах, че нямам матч. Аз казах, че нямам матч и ще дам шанс на любовта, защото за мен Ина нямаше любов към Йордан и затова дадох гривната в крайна сметка на Стиляна. Да, много тъпа постъпка направих, да, осъзнавам я и съжалявам за нея. И се извиних пред всички стократно, ти е много подло и гадно. И в един предния беше церемония. Не, при тебе не е до сърцето. Да. Ти смени 100 жени, нарани 100 жени, 100 жени плакаха заради тебе и това не е мъжко, това ще го видя. Кажи един поема, кога дете нарених жена. Един. И как, че в миналия епизод е била церемонията, като в миналия епизод се вдобряваха Ина и Йордан. Да. И тогава имаше някаква игра. Така значи е. Те просто мешат тук, защото това е деня след церемонията. Не може да са имали игра и след това да са тия кадри. Може да. Тея, с това, че постоянно и въртеше на нея главата с най-различни неща и тя си го изкара на края на гош. Ще бегаш, ще бегаш. Това си в такова положение. Аз не мисля, че без никаква причина това се е случило. Не одобрявам постъпката и защото бе отвратително. Аз съм виновен. Сега не е така. Аз съм обяснил в началото, че малко те разбрах. Ти ме прекъсваш, ти затова не разбираш. Ти просто не можеш да разбереш какво ти казвам. Мултифункционален уред, да си казах. Става и за дрямка. Искаш да кажеш прямо мен. Постоянно сменяше пак, отиваше на едно място, на друго място. То се вижда, човек. Да не падна уред. Така ти харесва, бъди такъв. Аз не съм и няма да бъда. Радвам съм. Просто аз виждам от сега нататък се отдал само на Ина, затова ми се спре занимава с тебе, затова че обещавам, че повече няма тя се двърши. Така е, да спреш да се занимаваш с мен след толкова време тук. Добре, аз ти обещавам, че повече няма говори за тебе и пред тебе и за тебе. Ма нали вече си го обещаха, бе? Искам да се отдам изцяло на Ина. Сигурен? Сигурно. Ако го направиш, аз също ще... Ма чакай сега. Йоан, в крайна сметка, какво да, общо има? Да, какво бърка с коя жена? Да. И какво тук му държи сметка, като нещо не го разбрах цялото. Това се ми бяха казали, я си поговорете малко с Симеончо тук да видим, ще се разберете ли, вие няма ли да се разберете. И те тук спориха, па пак Саше си подават ръце. Те всеки епизод се одобряват. Да, всеки епизод се одобряват и се захапват. Братската спогодба.
Не, вземе тук. Радвам се. Сега може да тренирам? Ще видим, разбира се, и аз почвам тук. Айде. Ще видим дали ще се получи. За сигурност. Аз като кажа, не се слуша. Айде да видим. Нещо много си е дигнал това. Все си вярвам, че доброто накрая ще възтържествува, защото като на треска три момичета. Прекалено много е злото на този свят и ето затова казвам, че е добричка. Виждаме навсякъде около нас. Ако успеем да запазим добрината в себе си, колкото и да е трудно, въпреки че ми е малко фейк това, да ти сме истински победители. Трудно ставане. Арина ме подведе, за да мога да спазя думата си. Виж, ти все пак сега наистина на кого мислиш да дадеш все пак гривната? Знаеш ли сега или ти на момента мислиш? Не знам, просто избора става ужасен, защото ти пък не ме нападна. Те ме нападнаха изключително зверски. И двете. Реално никой не се застъпи за мен в тази къща. И ставам още по-объркан. Ако може аз да ти дам съвет. Виждаш какво се случило в къщата, аз не държа ти да ме избереш. Виждам, ти си единствената, която ме дойде и да ме моли и да прави някакви... Това го даваха. Кой какво казал, ама това ще направя за тебе, ама това ще направя за тебе. Може би искал да даде на нея. Но все пак, за това е добро. Ако искаш да оправиш горе-долу нещата в къщата, аз просто ти съветвам. Ти днес да избереш Стиляна. Защото Стиляна наистина много иска тук да остане заради своя приятел Йордан. Не знам какво ще направя. Виж, аз... Изманипулирала го е. И защо да го манипулира? Мисля, че на мен ще ми дадат имунитет. Така че... Сега не дей мен да ме избираш. Аз за това ти казвам, избери Стиляна. Е, дадоха й. Утех. Стиляна, по-добре. Защото мисля, че така ще се сдобриш с другите. Жертва себе си и... Ма толкова е станало. Реално не даде шанс да... Накрая останаха това. Той избра Стиляна. Трябваше да изберем Жени и Стиляна и накрая останаха Арина. Това ми е ясно. И тогава? Какво? Да му се сърдат, да му прощават. Защото обещал Нина да даде гривна, а след това обеща на Стиляна, като си имаха сцена. Нина е обещал? Заради това. Това ти го разказвах. Е заради неговата приятелка Николета. Защото тя е приятелка си не искала Нина да остане. Какво? Не си ми го разказвам. Да се познаем. Доста силен ход от нейна страна, доста човешки ход. Благодаря на тази поступка, всъщност вярвам, че човещината все пак някъде я има и ще продължа да я търся. Много драматично го направих. Да, да, те и тия кадри. То са звучи малко пре... Звучи малко подигравателно, така като го казваме. Той може би наистина си е влезнал в филма и нали, в разсъжденията му. И ние така сега да говорим. Ама от друга страна, те наистина го направиха много драматично и по-скоро ми стана смешно, отколкото прочувствено. Ми не е било прочувствено изобщо. Беше колко да разберем какво му е казала Арина, защото това не го бяха дали. Избери Стиляна и така нататък. Красници сте само! Прекрасници, здрасти! Въркшоп! Вземайте си по едно, доктор Витче. Страхме. Хидратирайте се абсолютно задължително. На тази мръсна жега няма как без малко хидратация. Мили мои гълбчета, здравейте! Как сте? Добре, ти? Изглеждате прекрасно, надявам се да се чувствате така, защото предстои една Гош, много седи важна Телена. Битка. Не. Тяло притиснато в тяло, съгласно четвъртия закон на Ньютон, трепти. Близостта на двама човека зависи от това, докъде са стигнали те по магистралата на любовта. Затова и днешната ни игра се казва Мократа прегръдка. Демик. Ще разберем дали вашите отношения са гладки като кадифе или усредни с дубки като някои български пътища. Всеки един от вас ще има бански. Бански, на която е поставена гъба. На жените гъбата ще бъде поставена там, където мъжете ни гледат всеки път, когато си тръгваме. Къде?
Гъзи. Точно така, браво момичета. А на мъжете ще бъде поставена на място, за което жените твърдят, че няма значение. Размерът. Портфейла. От начина, портфейла, по който се притискате, един в друг ще зависи и вашето представяне в играта. Имате платформа. Под всяка от платформите имате съд, който трябва да бъде напълнен с вода. Водата откъде ще си я вземате според вас? Ма колко сте ми умнички вие, бе! Страховни значи, сте жизни, топло. Не ще бъдете русалки. Топло е, ще видим кой как ще се справи в мократа прегръдка. Аз ли ще ги пращат до морето? Не ще играем пет двойки. Тоест, един от мъжете няма да играе. Сега ще разберем кой. И 100% той е мъж после... Духва. Еми, или просто... Или па изгубилия да ще духне. Не, бе. Победителите ще такова. Е, да, ама нали винаги тази двойка, която е губила... Е, да, ама не е то, който не очаква. Не, не участва. Не знам. Ина, е, така е. Ти си първата, която ще избира своята мокра прегръдка днес. С дали кого ще избираш своята мокра прегръдка днес? Симеон. Боже. Втората дама, която ще избира е... На тъмнел бяха Стилян и Йордан. Така че можете да печелят. Третата дама, която ще избира е Елена. Аз избирам Гош. Елена и Гош. И кой ще остане сам? Йоан. Симона? Сигурно. Аз избирам Николай. Остана само много са сладки. Да. Николета? Естествено, че Ивайло. Николета казах ти, и Йоан. Ивайло. Той като няма матч, кой да го избере? Йоан. По този искаш начин, да Йоане, да, ти да оставаш извън днешната ожесточена битка. Зарите. Участници, готови ли сте? Помощник водещ. Ще бъдете ли водолази днес? Три, две... А ти знаеш ли, че те двамата били участвали в някакъв клип заедно? Ивка и Йоан. Да, може. И тя май си го е харесвала. Е, това не знам. Ама това е спекулация. Не знам. I don't know. Едно! Майко моя! Ама те имат си отпретили. Аса заедно. Бързо, бързо! Да се натискаме. Що я там горе? Ти пък може ли да питаш такива работи? Никакви ръце не използваме. Ивайло изтиска на Макс гъбата. Падна гъбата на Ивайло, наистина. Леле, какво му пише на гърба, бе, отврат? Дай, момче! Ма легенда е гърба. Да, бе. Падо, момче. Стиляна, едвам ги придържат, те ще свалят банските. Дай, Ники. Да, о-о-о! Видя! Как? Той много се водеше ми според мен. Много. Нещо си фантазира. А къде е личното пространство? Тука. Тука го няма. Ина да каже къде е личното пространство. Добре, за момента имаме равенство. Ина, ти много добре пазиш баланс. Много добре пазиш баланса. Ма чакай в легена. Искам да ви кажа, не, че Наталия купил ти неща, но ще явно има дупка да изтича в кофата, защото иначе как ще оцелите баш това. Оп, дай мълка, натъртия! Натъртия! Махайте го за Ковия Бански. Ние в Диви и Красиви обичаме голи работи. Придържа и гъбът да не падне и Бански отзад. Между другото, наистина страхотен джентълмен. Да. Омпи. Ооо. Мисля, че Симона и Николай са най-напред в пълненето на съда на любовта. Ма какво му пишка на гърба? Всъщност не. Йордан и Стиляна за момента са лидери. Защото той много хубаво я изтисква. Доста вода се стиска в ръката ви. Надявам се и в леглото да е така. Гоши и Елена, сигнализирам ви, че се натискате на криво. Сменят позите просто. Между другото, Симон в тази поза, те са като кучета, се заклещили. Винаги при прапа на нещата да се случват, нали така? Това доста секси тук, а? Това е абсурдно.
Ма то отгоре има и дъски, то съвсем... Да. Николета, добре си? О-хо, отиват нещата. Браво. Имаме лидери определено, няма да кажа кои са. Те си знаят името. А на Стилян е прашки, направо тази гъба, че за океси направиш. Дай! Така, супер, добре. Добро притискане, правил Симона и Ники. Не, че е прашка, бас. Ина и Симеон. Не мога да повярвам. Симона? Ма какво му пишем за... Симона, ако някой ден трябва да озвучаваш филм за възрастни... Топ игра. Не знаеш, че ще се справиш супер. Кой Симона? Епа той Ники как е да си искаш. Харесва ме. А е термитас. Бе големи вълни бе. Стиляна и Йордан. Ема това е преди да започне лято. Напредват много да. Бързо. Те са лидерите до момента. Симона и Николай, играем, играем. Да, Ивка. Не се разхождаме. Не сме на морската в Бургас. Окей, тук има ли последно място? Има ли последно място? Има ли последно? Добре. Може да се откажеш, но има последно. Има ли последно място? Има, той и за да... защото явно пишката го боли. Нали? Откакто те го изрите и го боли, а той тук трябва натиска. Ама я... човек... има ли последно място? Чули го? Е, то, нали, трябва пита. Отказвам се. Симеон и Ина се отказаха. Симеон не се чувства добре. Благодаря ви за играта, въпреки всичко бяха страхотни. Край! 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 Йордан и Стиляна! Кецо, явно за това са били на тъмнел. Мале колушо, има толкова песък по главата. И имаме големи победители. Йордан и Стиляна. Ще имат възможността да отидат на романтична среща, на която ще да не се колбусе, да си изгубят гривните. Още. Благодаря ви за тази прекрасна игра. Заповядайте. Ма вярно, тази игра беше добре. Да, наистина беше добре. Тя е като вожд. Какво става машина, помпиш? Е, не знаеш. Имаш сили. Трябва да тренира. Знам, аз много капнах от не, играта. Не. Да. Много изморително беше кардио. Много добре се справихте с Ники. Какво помпиш, гърдички? Да. С Никите много добре се справихте. Да, о, са замотах, аз там като ми падна гъбата, са замотах много. А, не. Супер се представих. Не е нужно да... Супер се представих, последно. На сяга, като цена, всеки път да се печели, представихте се супер, Ники. Каза човека, който всеки път го е яд, че изгуби. Сега, то едно е да искаш да печелиш всеки път, едно искаш да спечелиш един път. Е, да, ма. Защото си изгубил 100 пъти. Да, да, добре. Приемаш критик. Издаваше много интересни звуци. Да. Ще ти хареса със сигурност за напред. Да, да ги чуя другаде. Видях, още като беше с Тиляна, че си момче, на което може да се разчита стабилно и за мен ти можеш да дадеш на Ники това, от което има нужда. Чисто като приятел, като мъж. А най-важно е стабилност. Да не напъваме нещата, да не ги пресилваме. Стилен, здрав, як, стабилен. Това е въпрос за бъдеще, че съм видял готино качество по тебе. И се надявам да ми се получат нещата. Никой не може да каже. Никога не е сигурно, да. Но за сега всичко изглежда. За сега бъде ви добре. Бъде ви много добре. Аз си нямам матч. Много съм доволен от престоя си тук момент. Много срещнах готини хора. Срещнах и доста негативизъм, но оставам положително настроен. Ето много хубаво, не е на хубаво, нали знаеш? Да. Оставам положително настроен към всички, без лоши мисли. И каквото и да се случва, се надявам. Е, важното е да... Да останем приятели. Да останем, да, всички са приятели или... Ето остава си изпокарат след триалистата всички. Абсолютно. И в къщата ли как става? Каквото е тук, има един лав. Каквото си... Каквото става в Вегас, ти остава в Вегас.
В такава ситуация е нормално да се случат такива конфликти. Сигурно. Аз това. Аз даже бих казал, че сме доста примерни сравнения с много други предпания. Аз затова оставам позитивно настроен все пак към всички. Аз защо нямам кафе? Защото не съм ми казал. Да яла, дали съм гладна. Аз защо не съм те видял, откакто се върнали от битката. Йо-йо, как я сканира! Да сте готови ми остава за вас, да. Много да се разбирам. Да се надявам да ви се получат нещата. Поживим, поживим, поведем. Времето ще покаже. Да, да. Но аз си заставам за думите, че ти казах, че той е готино момче, стабилно е. Просто съм почти сигурен, че ще ми потръгна. Че ми е добър избор. Да. Що не напълнахме сада? Защото падна гъбата. Тъпата гъба. Много добре се правихте. И той добре, че... Защото аз викам как ще оправим. Добре, че имаше връзки. Връзки. За да и се свети с връзките да я завърши. Добре. Благодаря да се дала. Пали за откровеността и се радвам, че се начисти отношенията. Да. Много това дори не беше спрямо от теб, знаеш. А те били ли се скарани? Трябваше да се е, тя се разсърди, че не си даде гласа за Инна. Казах, викам, трябва да се оправиш към отношенията с Йоан да си ги уточните. Защото аз цялото време съм бил с отворено сърце. Просто не, аз не искам да се меся на някой приема играта и така нататък. Просто ако каже играя си играта и да си играе играта. За мен вие трябва да продължите играта. А ти съмняваш ли се в мен? Съмнявах се в началото. А да. Сега? Са в момента ли? Да. Еми аз съмнявам в себе си. Няма да е станало ако се съмнявам и в тебе. Идеята ми е, че ако... Искам само да дойдеш, да, искам само да дойдеш, преди това да ми го кажеш, за да го знам аз това нещо и да не оставам в... Не, хора, искам да... Не, да се случи, просто Елана ми каже като голям човек. Искам да ви кажа нещо на двамата. Моля ви, няма да се разсърда по никакъв начин. Искам двамата, смисъл искам да ти да избереш Ивайло. Това е моята молба и изцяло искам да направиш това нещо, защото... Явно. Той и Ивайло се притеснява заради това, че те си обещаха да... До един момент, тъй като нямаме мачове да играем стратегически, тук вече идва момент на чувства, на емоции, така че вие двамата трябва да продължите и аз искам това да се случи, моля ви се. Наистина, искрено ви моля да няма изненади. Просто, нали, дай Боже, всичко мине добре на играта и ти продължиш, просто даш го си. Видели гривната, не искал табели, чехи и прада. Нали, иска да играем заедно. И Ники ме попита дали би гласувала за него, ако Симона остане без гривна. Аз му казах, че не би гласувала за него, защото при положение, че аз играя, защо така? Да гласувам за него. Какво става, Инче? Нищо. Как си днес? Много добре. Ти? И аз. Радвам се, по-добре. Че днес си на кафе при. Да, само че липсва кафето. Не си много гостоприемна, но ще го преживея. Ме става с Симона. Ами всичко върви перфектно. Даже става все по-добре. Тя все повече се отпуска. Държи се много мило с мен. Тя в началото беше по-студена, както ти към мъжете. Обаче с времето виждам как лека по лека се отпуска и да, става много добре. Става много добре. Какво мислиш за действието? Това е много добре. Симеон мисля, че много умно играе. И до тук... Ами защото до тук всичко, което е направил е перфектно за него. И единствено сега този ход, който предприе без дори и ти да знаеш, аз също не знаех, е... рисков. Това му е най-рисковия ход. Ма това му е толкова рисково. Не знам дали ще му се получи. То много зависи от... Еми, защото той с тебе не е имал... Аз даже не знам дали сте си говорили 5 пъти изведнъж на... Той нон-стоп, всяка вечер е при мен. А, той идва е при... Първа вечер, всяка вечер да си говорим да ми показа някоя момиче или за нещо. Uh-huh. Еми, аз не съм го виждал. Това и като те избра, бях в шок. Ама ти нали знаеш, че аз си говоря с всички. И на мен, за това ми беше много странно, тъй като аз съм в приятелски отношения с всички. Какво? Mm-hmm. Да. Оле? Е, нищо да е. Поне така остана ти. Можеше да си тръгнеш. А ти искаше да седиш още малко поне. И какво? Въпросът е от тук нататък. Без мачета, за статист на ваканция. И да не е нещо да те финтира.
пък теб сега. Да си починал детето. Иначе той ми каза, може, че би опитал с теб, харесва те, била си хубава. Била съм хубава. Да, той каза, че ти и Симона сте били най-хубавите в къщата, но тъй като, нали, Симона е с мен и ти си втория. Симеон го виждам как... Втория. Е, не, смисъл, той не ми каза, че ако Симона беше сама, щеш да опита с нея. Но каза, че вие сте били най-хубави. Всеки път, всеки път. Тя иска да е number one. Да. Теб или нея, тъй като... Некой да не смее да каже нещо за друга. Не вярва в себе си или нещо подобно каза. И е опитал с по-лесните, според него. Така се изрази той. И вече, нали, е... То спрямо играт. Не съм сигурна, че са по-лесни. Примерно Елена, всички си мислехме, че не е пък мисля как ги. Да, ама то там виж, че имаше някаква игра, която там нещо са се разбирали, че си приятели, ама играят заедно, тъй че там не знам дали имаше любов или нещо такова. По-скоро е било някакъв тип стратегия. Никакъв шанс. Но аз те да си хареса с имел, не ги според мен. Слушам много и не ме интересуват. Обаче, тъй като аз с Ивайло съм говорил на тая тема и сега бих те питал и теб какво мислиш и какво би направила, тъй като ти знаеш, че тук няма да намериш любовта, нали? И ако се стигне до там... Чакай, аз не съм си затворила всички врати да кажа... Не, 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 не. Само 99.9% от врати. Някоя магия слезе от небето, не знам. Не, не. Каква магия ти си тук вече две седмици, никаква магия не виждам. Само чудовище. Но... Никаква магия не виждам, само чудовище. Ма повизираш чудовището? Ими, според мен е, че чудовищата я отблъсква, но има някакви чудовища в нея и те отблъскват да се хване с някой. Може би това е... Може мисълта за бившия много я отблъсква. Милия смисъл на думите му. А чудовищата виж са... Виж колко ма знаят, гледа. Саша пита. Би ли си дал гласа за мен? Слушай въпроса. Ако случайно аз и Симона, или по-скоро Симона, не спечели гривна на някоя игра, и ние сме пред отпадане, а ти имаш гривна, би ли я дала на мен и да пожертваш Симеон? Да. Не. Не би? Не. По-скоро, ако играеш с мен, тогава бих ти дала, но аз знам, че няма да играеш с мен. Да. Малко приятелски... Помислите за въркшопа. Ма това беше игра, не въркшоп. Елена, малко ме взявате. Ами аз си казах, че нямам разочарование към никого. Просто първото нещо, когато Ивка ми каза да кажа някое разочарование, се сетих за теб. Той си има само хубави неща, ми говори за теб, ти верно го нахрани. Ма те си говорят в момента за наистина за въркшоп. Сещаш ли си? За разочарованията. О, леле. Те нещо яко... Яко насметен този епизод. Не, защото е единствения човек, към когото съм имал някакво доверие и съм останала малко разочарована в... А той с кого ти го предаде? Че си хареса тея наистина, докато ние играхме стратегически. Да. Но пък той... Да, той направи... Виж, Елена, всяко зло за добро, така че... Той направи всичко възможно аз да не съм сама, да има кой как да си продължа играта. И не съм останала разочарована от него, просто беше единството нещо, което ми изникна в съзнанието тогава. Да, да, да. Че го чувам, че не съм това разочаровал. Не си ме разочаровал. Е, той не е разочаровал никоя жена. Те, без какво съм те разочаровал? О, откъде да започна? А той за секса пък обя. Аз съм единствен човек, дете откъдал секс в къщата. Ти не... Добре, извиняй, но парадирането за секс казах, че не ми харесва. Парадирането? Ми, за мен това е за играта. Се с цел да си направите пиар. Беше много яко пък да си кажа. Вие си знаете, аз просто казвам. В моят случай аз не си напобяснях. Имах два избора в моите глава, ли да разбия в земята чашата или главата на тея. Това предпочетък в земята. Нали? Но да, това вече... А кое е говорят, че е пиар, това дето беше, дето правиха секс с тея в това ли? Да. Възможно е. Не знам, спортмени са толкова лекомислени. Обещава да ходя да играят тенис, така че ще ви оставям. Бе, хубаво. Не, Дитър, му е било яко весело, бъде само... Нещо ме не е прато в нашата компания. Късвам за един мене. Не, наистина искам да играя тенис. Не, шегувам се. Опа, аз не я. Ще се оправя.
Останахме тримата стратези. А, стратегията ми е удобна за мен, като смених пет динамички. Каква стратегия ти отлези аз? Много неочаквани неща ти се случиха. Тя каза, че би се целувала с някой в предаването. Трябва? Да, каза, нали секс твърдо, че не би правила. Кой? Но каза, че би се целувала, че би имало интимен момент с него. Така че смятам, че ти си човека. То няма кой друг. Няма кой друг. Наистина. То ти като се замислиш, няма кой друг. Ти си човека да е цел. В началото нямаш кой друг да ги купае половината. Трябваше аз да се намесвам. Ама се снимаш много високата топка. Аз мисля, че щом аз имах целувка, може би и тя ще има. Да. Само не е това само ти го знаеш, между другото. Ние вчернахме целувка с нея. Те ли? Да, за първи път. Днеска, получават се нещата. Дано да не е по-висока топка, отколкото кушата. Нищо не го интересува, какво е станало между тях. Ако сега приключението и се заминаваме, се пробивам. Да, разбира се. Останаха жени. Останаха вече жени, да. Не се знае, мой скочи той. Не мисля, не мисля. Няма време, то кога ще го познаеш, кога такова, кога накова. Тук бързо се развиват нещата. Бързо се развиват. Не мога отречеш. Ти най-добре знаеш, че това е така. Деше ден на пет жени. Трудно ми беше нещо. Еми да, то си речи. Като го цепиш... Ба, той и Елена ли си брои? Да, трябва, че това си ми он влиза. Това пава, която хвана и я гонят. Или ти я гониш? Ами не, имаше две, които наистина... Брат, как мога и на първа среща да ми обясняваш, че ще задеш гримата за... и ще правим секс само, ако си ми дадеш гримата. Да, бе, да, бе. А за секса ли съм, бе? Ти толкова за елементарно същото ли ма имаш? Не, това е храни, човек. Мен така не ми е интересно, ако ми е толкова лесна мацката от среща. Заведнъж? Заведнъж? Няма, ако сме първите два дни да правя секс, аз ги заебам. Не искам и заведнъж, ардиеш. Не, аз казвам, че ако тя иска да правим първите два дена, го правя два дена и чао, чао. Колкото и да е красива, каквото и да е такъв човек в живота ми, не ми трябва плюс до мене. Зато тук за шоута, ай ще ги въртя, ще си цъкаме, готино е. Ама за живота така... Шоута. Хаос. Наистина, хаос. В живота става хаос. Да ходя да я гледам по дупа, къде ще ходи, къде си го наби. Да, да. С тези глупости. Елена, ти помниш по въпрос? Мятам, че си прав. Аз исках да попитам Симеон, дали ме броиш в твоите пет жени? А? Защото бяхме на среща. Нещо сте жена си. Искам само да отбележа, че още не съм отпаднала. Аз съм от жените ти, които още са в играта. Да, защото тъпа за в играта. Благодаря ти. Между за другото, което... ти не си имал от прокълнасите. Още не съм, да. Сигурно, защото те оставих. Аз те оставих. Да кажем. Да. Аз харесах те и просто наистина се харесах, че нямаш как. Ти за момента най-много с те си допаднал, честно. Еми да, да, смисъл. Тя ме вдига от най-долу, ма сваляш и ме вдигаш най-горе, после ме сваляш най-долу и така. Ебе, аз ти казвам. Фално и преносно. Да. Първо така, после. Се надолу стени, нещо такова да гудря, бута. И не е много трудно, брат. Ама не е невъзможно. Им блъскам си сега главата в стената и ще видим кога ще пробия дупката. Ела по-близко, да. Стикът ти е в другия край. Ела се тук. Да, утре е женската игра. И принципно аз за Елена не се съмнявам толкова, въпреки че никой не се знае, но най-вече Ина не е добре физически. Беше много време болна. И трябва да... тя пропадна с мен заедно. Да, да. От Бога за Катя сметит. Да, и ти в момента не си добре физически, но ти утре не си важен на играта. Така че трябва да си помня да избавам какво някои от момичета загуби. И според мен трябва да се насочим към Стиляна. Стиляна, тя е малко отбилна, знам и амбициите, какво иска да изгледа. Тук тя иска да стане модел, иска да извади пари. Може да намесим нещо такова, да измислим някакъв. Трябва да направим някакво предложение, на което тя не може да откаже. По-тихо само. Добре е. Няма да го дадем. Ма какво предложение, бе, брат? Тук да не е Иван и Андрей да седнали на дивана да отправят бизнес предложение. Ма ти преди това така се държаха на един синхрон, помниш ли? Еми... Ще кажеш, че големите такова бизнесмени. Не знам. Леле, не мога. Това е... Та да е от нашия отбор, от преди това. Трябва днеска вечерта да я почнем още. Да я дръпнем, да говорим с нея. Да, ама да сме го измисля. Ще кажем някакъв договор за Милано, за някакъв бранд, за цяла седмица. Значи, какво се върти, някакъв бранд, с който... Ма кой ще се вържи, тя трябва да е дърво. Което не е много трудно по време. То не е трудно, ама... Някакъв дол... Ама виж как след като го измислят. Гласувай за мен и аз ще туреда с един брат в Милано да снимате една седмица. Ле, човек не мога, какви си тия просто тия, човек не мога то да това звучи да като пълна небивалица. Абсолютно, аз дори не мога да повярвам как им го роди главата ми. Вижте е колко сериозно, като някакъв е тука. Не знам, мене ми е малко пълна небивалица. Ще кажа, аз ще прата една седмица на Милано. Аз ти казвам, се едно го решава някой, дето е вярно моден
Такова, събира модели и ги праща по събития. Аз съм маман. Набира модели, инфлуенсъри. Аз работя с ни кага диаманти, мога го използвам в него. Добре. Продуктово позициониране. И слушай, ще кажем за този бранд, че търси модели една седмица в Милано. Примерно ще измислим кога да бъде са лятото. Два дена по 12 часа, един ден почивка за обичали. Ще кажем, че ще после дам... още два дена. Да, и накрая ще има парти. Ще кажем, че плащат по 300 евро на ден. Не, 200. Ще кажем, в принцип е по 400-500, но за новите първата седмица е по 250. Да, ще кажем, как го измислиха тя от стари? Профили в социалните мрежи. Да не е съмнително. Да. Аз ще кажа, че съм взел... Ще кажа, че си взел мен също. Да, и съм взел Инстаграма и ти имаш ли го? Моля? Инстаграма имаш ли го? Те са на среща сега. Те са на среща? А, ясно. Като се върнат, сега ще го измислим до края плана и ще го предложим, за да може... И ще кажа направо договор го пращат утре, за да може... Ма над церемонията тя вече да не има едно ново. Да. Какво ста? Гледам морето. Казаха ми да стоя тук и да те чакам да видя какво ще ми кажеш. Ти се боявиш. Ти е хрумнало, Йоанна, да ми издрънкаш. А яка гледка. Да. Ти как си? Супер, честно казано. Чувствам се за първи път, може би, толкова добре. Yeah. Направо вече се превръща малко на нагласен сериал. Особено този епизод. Всеки някъде... Първо Йоан с Симон... Да, няма никакви... Реални събития. Реални сцени, всичко да, е сетове. Като нагласено, да. От началото на... Особено по вашия случай, Гош специално ме пита за теб. Каза, че са му казали негативни неща и така нататък, но... Въпреки че аз можех най-много да говоря негативно, аз реших да му кажа да опита, да си даде шанс с теб и че си добър човек и реално могат да ви се случат нещата. Не се опитах да го спъна, не се опитах да му попреча, защото и той готи. Аз доста му се кефа. Въпреки скандала, който се случи в началото... Те толкова говориха тази чаша, ако не се преглътнали. Благодаря ти много за думите, които си му казал. От всички в къщата само ти и Симеон сте му казали добри неща за мен. Всички се опитат да го предпазят от мен. А аз в момента имам искрени чувства и вярвам, че наистина може да се получи. Аз точно заради това... Щом се целува с него. Съм се почувствал и наранен, и тъпо, и предаден, и така нататък. Аз съм дошъл все пак тука. За да намеря нещо и след като не съм го намерил, не е нужно да спирам някой друг да го намери. Така че вие имате право да си дадете шанс и аз виждам, че реално могат да се случат нещата. Затова ви го пожелавам и затова не му казах нищо лошо. Аз за първи път така се чувствам в къщата и наистина имам искрени чувства. Виждам. И малко се притеснявам да настана наранена и му го казвам и на него. Дай му шанс. Всички така ми казват се, но... Дай му шанс, Гош, ще изглежда готин. Давам му шанс. А и вие сте си в такава възрастова група, че... Да, те си набори. Живота попреч. Под вас, тъй като аз вече малко по-сериозно, нали, гледам, вие може да се опознаете, имате цялото време на света. И сте интелигентни, готини хора, така че дайте си шанс. Това е моя съвет към вас. Да. Аз ще му давам шанс. Той също ми дава шанс и се надявам да се получи. Ще се получи. Съвет от батко. Тази сцена се е кръщаван съвет от батко. Абсолютно. Много се радвам, че и ние си изговорихме нещата и можем спокойно вие да си продължим изговорят? Напред. То беше при 10 епизода. И наистина ти го пожелавам от сърце. Благодаря ти много. Какво мислиш да правиш сега след тази церемония? Ами... Какво ще дадеш гривната реално? По принцип трябва да си държа на думата и да... Я дам на Йоан, въпреки че той вече само казва, че иска да я дам на теб, просто защото вижда някакви отношения и аз към него нямам нищичко. Трябва да си слушаш сърцето и да постъпиш както смяташ наистина за себе си в този... Ама според мен Йордан не заслужава и на, на тази... Не заслужава. Не заслужава, защото той, нали, на церемонията ти казал, да, че да, нямаше да. Да й даде на нея. Да, да, да. Тя това ревала там, страдала е и всякакво. Значи, когато беше обратната ситуация, той нямаше да й даде. Ама той са, другия тя, път му да реши ни да дава. Ама са, да, ама са иначе да му да даде да го спаси, че да, другия път, евентуално пък той наистина да даде. Айде, бегай. Не заслужава. Да, аз това го забравих. Има време до тогава.
Има време до тогава, имаш време да помислиш и да прецениш какво да правиш. А и ги има и игрите, реално винаги може да стане някакъв фал и да нямаш право на глас. Ето, реално погледнато за мен и това ще стане, защото до един момент ще играем стратегически, ще се нагласим и в един момент наистина ще останат само двойки и ще се започне да се отпада само заради игрите. Ами, човек. Тия игри са вече от тук нататък наистина много важни и като човек, дето беше в много коста ситуация, нали, едва ли не екзекутор, защото заради мене загубихме играта. Тя ще реши да отпадне. Наистина чувство е много гадно. И да седи да гледам как сте на везна всички, не е приятно. И затова ти казвам, че ти самата трябва да си сигурна като правиш нещо и на кого ще дадеш гривната. Ще го помисля, ще видя какво ще стане. Да. Но определено смятам, че трябва да постъпиш правилно. Преди си. Знам. Най-малкото това са принципи, след като да. Е обещано. Да, и според мен трябва да се върне, защото тя му обеща. Дава думата най-малко. Така ли? Да. Да. Смятам, че трябва да... Тя му каза, че мога да разчиташ на мене. И а каква е логиката, като иска да я даде на Йордан и заради Йордан ще остане? И хипотетично само за да си спази думата ще си даде гривната на Йоан и Йордан, заради който искаш да остане и стана цялата шашма с цена и такова, така е. Ще отпадне. Няма не много логика. Еми няма логика, ама тя му обеща, може би тя прибърза. Тъпотия. Да. Човек е стойност на то, колкото му е думата. И реално, ако думата ти не тежи нищо, аз не мога ли лично да ти имам да перя за такия работа? Това щях да кажа, че мен не ми пука заради думата на Тилана. По-скоро това, че съм я дала на теб. Реално да. Погледнато. Не разбрах, тя пак на него това дума бъдала. И какво става сега сина? Какви сви отношенията? Еми, това е много хубав въпрос. Доколкото знам, последно се разбрахме, никога повече не си говорим. Да, защото по някакъв начин касае и мен. По някакъв начин това касае и мен и ми е интересно какво мислиш, какво чувстваш. Проблема е, че съм дал обещание, което ме обвързва към нея с... Да, реално с самата тежест на думата, разбираш ли, на това, което съм обещал. И какво защото с началото на шоуто аз си обещах и гарантирах, че аз не съм нямам очи за друга. И че играя с нея и ще бъда с нея до края на шоуто и нея само ще търся. Даре, на вчерашната среща се уваха съсед на 1 метър един от друг. Аз не знам къде се намирам в момента. И е това нещо е проблема, който реално стои между нас в момент. С теб. Да, знам. Просто... Луда работа. Аз не знам наистина къде се намирам след това цялото преживяване с нея. Луда работа. Ме направи сам да си говоря. Ма чакай, нали уж си беше харесал тази? Той сам си Стилиан, го казваше да. Стилиан. Къй бе каза го два пъти, после спре да го казва. Смешно малко. Ама аз ми тъпо по-скоро. Сега си сърбам по парад просто. Сега са си като приятели, а не като... Смяташ ли, че трябва да си държиш на думата и да продължаваш да го правиш при положение, какво ти причини тя? Понеже аз съм си дала в началото дума с Ивайло, обаче... Ами... Нещата вече са доста по-различни. Имайки в предвид, че тя в момента играе с Симеони, като гледам се разбират и нямам идея какво случва там. Да я знам. Не мисля, че съм вече обвързан с това нещо. Не мислиш или не си? С нея и се изпокарахме и си казахме, че никога повече няма си говорим. Не, че тя го спазва. Но не смятам, че аз вече съм обвързан по някакъв начин с това обещание. Поне така го виждам. Ето е нормално да си говорят, са пак живеем заедно всички. Но как? Ма защо го правиш това? Играем и си с кучета. Виждаш тя от време на време. Чакай малко, това не е хубаво да я подаваш така. Остави я просто, я остави. Защото си чува как тропа с ногтите и ти само мърдаш. Добре, извинявай. Ме ръчка в раната и си казва, бе, това толкова ли ти тежи думата. Аз бях сигурна, нали, че е така. Сещаш ли си? Прави го, за да те дразни. Поне според. Дори не от ревност. Просто, просто го прави, за да ме дразни. Да. Обичайно да ме дразни. Еми, тя май си е така. Аз към теб подходих наистина гадно в началото, че нали исках да сме приятели така, а, тот, и после те използвах за да ревнува Ина. И нали, после казах, че да, избера Ина. Да, процеса на това нещо, да. Аз съм дал процеса на това нещо, аз несъзнателно те изложих пред всички. И постъпката ми не е по-малко гавра от всички това на Иланската. Всичко съжаляват с това предаване. Само Симеон не се жена. Са равнопоставени, смисъл. Аз така го виждам поне. И
ако имаме нужното време и аз имам, този прозорец, който мога да осмисля собствените си емоции, да преживея тази травма от нея. Травма. Просто се оттърся от нещата, които станаха. Защото това е нещо, което наистина трябва време. Аз бих се радвал наистина да го позная по-добре. Защото реално ти си единствената, която наистина човек ти ми направи закуска сутринта. Аз вместо да мия чини, аз стоих в кухнята и получих закуска. Леле. Аз дори не знаех какво да кажа. Зави ме, някакви е такива. Ти през нощта спа... Зави ме. Когато спа до друг човек, спа така леко с едно отворено око, защото ставам на сън и прата поти. Имаш обеда на нерва. Какво? Без да искам. И мислам на амбулство. Цяла нощ ме завиваше човек. Прегръща ме, бягах. Тия неща, аз не съм ги видял веднъж вкъщи. Даже ако трябва да съм искрен, не знам от кога не съм ги усещал и виждал тия работи. Смисъл, независимо от отношенията ми навън или вътре. И е нещо, което реално по принцип търся, но просто в момента аз емоционално съм буквално недъгъв и усъкътен. И както знаеш, всяка рана трябва да се... Да Ина, ако е гледала този епизод и ни е станало тъпо за човека... И да не върху тъпоти. Ни е станало, тя се е смяла. И върху минало, как се казва. Реално, аз по никакъв начин не искам да те натискам, искам ти да си усетиш нещата. Мен ми харесваш много като човек, защото на нас с отношенията ни започнаха приятелски. Това приятелство не искам да се разваля. Не знам как ще ни се развият отношенията тук и извън самото предаване, но... Сега ти предложат да ходиш... Можеш ли да ми дадеш Милано? Защото по някакъв начин си ми предал доверие. Това знаеш, че не се гради лесно. Давам ти дума, че аз в игрите няма да те прецакам. Не, давай дума. А в игрите? Фидните игри, аз ти обещавам, че... Фидните си. За първо място само. После не. С Николай нещата вървят много добре, но играта започва да става доста напечена. Имате от това какво предснява? Вие си капал? Не сме си капал. Всичко зависи се от игрите. Да, ти казвам, че нещо друго ли се предсняваш? Не, или само друго, тигри? Просто играта става вече напечена, всеки е напрегнат. Изгубят ли битка? Усеща, даже във въздуха. Тя трябва да се предлага на Ян. Като им се тръгва... Да, изведнъж рязко на никой... И изведнъж последния ден на никой не му се тръгва. Да. И се почват някакви... Страшни... Даже не мога да кажа. Ако не си не харесваш другия човек и изгуби играта, трябва да си тръгнеш. Автоборе. Кой визираш, например? Кво визираш това? Според мен, Йоанския. Той Йоан е пътник, той е... Да, ама... За мен, поне не знам. Али нещо бил чул? Кво е чул? Уш. От кого е чул? Не знам, къде го е чул от кого. Еме, той няма половинка в случая, то за него. Да, това е така. Който и да си загуби. Знам, най-лошо е, ако някой наистина от двойките, примерно момичето му изгуби или момчето. Защото реално погледнато после един продължава без другия, то няма да е задълго до следващата церемония и ще е следващата. Не си знае. Значи с Ники. Ники е хво отпадне. Мисля ли сте за бъдеще, примерно за... А вие с Николето, вие с Ники мислили ли сте за деца? Говоря за деца? Да. Не, не още. Не. Не сме си говорили за А, за бъдеще? Не сме си мислили примерно за от тук. Нататък. Верно. Ма да, тя пък какво го пита? Тя се нарочно го пита. Нарочно го пита, да. А вие мислили ли се едно какъв е този въпрос, дето ми задаваш? Да, нарочно. Така малко му си издразни. Аз даже съм казал, че според мен ще е много трудно по принцип това нещо. То трябва да се премести София в този случай. Да. Гледай, сега, като има любов, аз съм казвала винаги, че любовта и работата... Айде. Тя живяла в София заради Емрах. Особено любовта би ме отвела независимо къде. И независимо къде бих живяла. Извън къщата ще се случат още много работи. Да. Които бих казал, че са положителни. За мен е важно първо на финал наистина да отидат двойки, които ги крепи любовта, а не стратегията. И второ... Това ще е много тъпо стратегия. Кой да спечели, дано да е някой от двойките по любов, а любовта им да остане и след това. Това ще е наистина най-голямата победа според мен. Да. Ще е най-добрият сценарий на нещата. Да. Нали знаеш, като излезеш от тук, че много работи могат да се случат. Да, то няма нищо общо като цяло. Но сега да не мислим за навън, защото не знаем... Аз съм описали винаги. Утре ни се пада тежка игра, важна игра, не знаем каква е, но... Любовчета, удобно ли е? О, скъпа, заповядай.
Еми точно се говорим пикантери, ама. Заповядай. Моля. Какви? Еми да играта утре, че става напечено. Стига да Ивайло малко по-сериозно вече. И аз трябва да я тествам. Как би реагирала? Ние говорим за играта наистина. Мислим, че ще ти удари един шамар. Ох, изглежда малко опушко. Груба, груба изглежда. Много груба. Капенца. Да. Батка с обравка с сапче. Да. Да, не сме става много напечен. Еми, то става напечен. На мен за първо вече става толкова напрегнато даже. На мен също. Йоан, според мен е най-чил от всичките, защото той знае, че няма двойка. Един смисъл, той има много голямо предимство, защото която и двойка да изгуби, първа ще се обърне към него. Да, наистина. За глас. Наистина. И той е чил, защото сега ще дават жените на мъжете. Има не обратното. Да, сега е много напечено. Ако беше обратното, щеше да е чил. Да, защото щяха да го търсят. Ама не. Не, не. Ще видим, Стиляна може да му върне. Топа игрите ми беше тая. Обаче сега за утре направо хора, аз не знам как ще спотам. Защото знаеш, че примерно и друг човек зависи от тебе и още повече. Ема, да, ама смисъл, той зависи от мен, факт. Да. И да кажем, той стръгва, ама следващата седмица и аз стръгвам. И в смисъл въпрос на време. Не, се знае. Ама ти повече си е напрегнат, защото... А за нея си. Ти можеш да стръгнеш следващата седмица или защото той може да стръгне? Еми не, че той ще си тръгне. Ага. Че ще го рискувам и ще го загубя. Ми затова ще дадем отре всичко от себе си. О, да. Аз надявам се да... Даже малко повече. Да, да. Не, гледайте, то много... Николете няма да изгуби. Дано да не се решава късмета, че... Дано. Тогава ще е нещо страшно. Аз миниш, наблюдаваме ви, представяте ли си Инана вкуша? Да. Според мен Ина трябва да загуби. Аз не мога ти кажа, че за това, което ти направи, ще дам, както каза, не 100 ми... 150% от себе си. Какво е направо? Се постарая да съм първо. Иди, печели ми ти ще стане работа. Да, трябва да гледам да не съм последна. Ина, Коста. Пак подминава. Защо не подминаваш, Ина? Защото тя е по пижама, тя ще бега да лега. Как се бе ли? Да. Ще се прибира. Не, тя просто не иска да говори с тях. О, аз не знам, момичета. Много станах ти вече. Той бе, ти се знае. Не, ли, ти казвам, че са приятелки, какво да ги подминава. После ще направиш масаж. Ама неприятна ли съм ти сега, какво стана? Идва вас, той? Да, бягам от неудобните въпроси. Ау, добре. Какво стана? Ох, не знам. Какво мислите за Симеон? За харесва ли ме, не ми ли харесва? Аз съм така на чоп. Според мен, още само от начало, нормално е, че си красива жена да ти харесва. Ама колко е искрен, тук при него е много спорно. Мен той не е искрен, той те използва само за може да продължи играта. Това е само за стратегия. Еми да, абсолютно. Той няма друг вариант. Е, имаше, то не му ли бяха другите два по-сигурни? Какво може да играе той с тях? Ариня не му беше. Понеже му дават гривна. Има отношения с него, в смисъл, вие имате ли някакви отношения? Приятелски, да. Той е смисъл, той е... Или любовни, или стратегически, то не е. Не, той е една стъпка напред пред Йордан със сигурност от гледна точка на отношения, защото той е направил това, където на Йордан му бях казала, че първо трябва да станем приятели. Да. И после... Мале, ти си тия си мини, бе. Аз тая отдолу не бях видял. Но сега аз не съм сигурна, той искрен ли е играли. А като отношение, как се държи с теб? Ай, страхотно, но всяко сутрин ми носи кафе. Днес сутринта ме пита. А какво да занеса, кафе или чай? Аз към направи ги и двете. Да, той не а мен ме пита днес, а според теб какво би я зарадвал най-много? Какъв подарък да измисли? Какъв жест да направи днес, за да мога да я зарадвам най-много? И аз казах, че ще измисля, но за мен той си действа единствено само стратегически, но като цяло, че също нямаш много голям избор. Не, аз мога да си тръгна реално. Абе, видяхме, че не искаш. А добре, на следващата церемония ще му върнеш ли гривната? Да. Ще си играеш. Да. Той Йордан има с кого да играе. Защо мисли за него? Не знам. Това е твоята песен. Опа, тук да не стане нищо. Аз съм не знам. В принцип, те двамата си подхождат се като и визуално. Виж как го гледа. И какво викаш, Гош, добре са нещата? Ами да, а просто съм несигурна в него. Гоги някой се разбира. Предполагаме нормално.
не съм така сигурна, както си ти, Симона. Ето, винаги има леки съмнения. Дори и аз имам. За нея? Да. Защо? Какво те кара да се съмняваш в нея? Мен, примерно, ме кара да се съмнявам в Гошто, обаче има образ. Съм гледал видеото Гош. Аз го знам като лошо, аз не харесвам лоши момчета по принцип. И си пазя сърцето това да бъде наранено. Ми аз от това, че сме в предаване и не я познавам извън къщата, да видя дали наистина е такава. Аз мисля, че тук всички сме такива, каквито сме и навън. Поне аз съм такава, каквато съм и навън. Еми, аз. Дали не са всички? Аз мисля, че тя е. Тя може би е, но другите не всички са. Много силно се съмнявам. Да. Момата е единия крак на дивана, другия на масата. С обувките. Ма той при вас е същото. Ма това не е ли китарата? Обаче аз не се залъгвам. Да. Той си я остави. Аз съм си казал, че може и да не е така. И аз и затова също. Аз просто чакам се страхувам да излезнем просто. Да не ми се разбие сърцето. Ох, сега аз много лесно се привързвам към... Има тя, ако си знае, че след 5 дена ще страда, и като че ли са били 5 години. А добре ли си говорите? Аз съм малко срамежлива, когато си говоря с някой, когото харесвам. Не съм, не мога да си говоря така спокойно, малко по-затворена ставам. Значи не те харесва? Защото съм срамежлива, не съм толкова... Кой не харесва? Тоест ти не харесва с мен би говорила повече, отколкото с него. Ами, като знам, че той уж има някаква симпатия към мен и аз имам към него, ми е по-трудно. Аз в момента, като знам, че ти си имаш жена, ми е без проблем да си говоря с теб. Ти си имаш жена? Ако знаех, че ти имаш намерение към мен, щеше да че съм по-затворена, по-срамежлива, по... Да, разбираш. Как го ти какво харесваш в Симона? Ми аз винаги си харесвам трудни жени, не знам по каква причина. По трудни имам предвид такива, които са желани от много други мъже и които много трудно могат да бъдат спечелени. И в случая може би... Говорим си. И в случая подсъзнателно може би пак направих този избор, който е най-трудният, защото за мен от тук тя е най-трудната за печелене жена. И явно аз без да искам успях, тъй като вече имам опит. Доста опит с трудни си жени. Това нещо. Много бавно говорим, едно голя глава. Ама пак поне за играта успях, което пак е доста добре. И не е малко. И да спи, нали, така жена. Добре си изрежда. Ма там май беше само Йоан мъж. Отврат, да. Пилешко. Не съм виждал смисъл да имаш отношение в човек. Не знаем дали е това и да. Еми да, ама в случая, нали, става въпрос за игра. Може. Той ми прилича по-такъв да си изтепи. Първия ден и после... Да, знам, обещали сте си, че ще играете до края. Не, че сме си обещали, а по-скоро аз съм го казал и щом съм го казал, искам да е така. А ти влюбен ли си в нея? Ами... Какво за теб е да си влюбен? Да искаш... Това е по-важно за тебе, като е около теб, да... Ма чакай, бе, има в чашата, бе. Да го искаш в живота ти. А, да се сипе повече, да си ходи. Ми... Ти знаеш какво значи да си влюбен? Ами... Да? Мога да кажа, че... Някъде ти аз направя 20 000. О, много добре. След това, като мина в Гърция гора... Бих опитал. Нещо стана, тази псовка па. Нещо 20 000. Я как я гледа. Не се караме. Но... Така трябваше да протече срещу и двамата да си говорим и да сме окей, а не да се караме.
Но го има момента, че аз реално с Тиляна до последно аз не я виждах, честно казано, до скоро като потенциален партньор изобщо. Аз я виждах като приятел, каза, дори когато спах до нея, аз не съм изпитвал към нея, сега привличаме сексуално, нали, нормално, не съм, нали, както и да е. Но аз като съм спал до нея, като сме си говорили дори във ваната и тялото, аз никога не съм виждал нещо повече от приятел в нея. Но просто е сега в последния ден-два, тя прави неща, които аз не мога дори да... Мозъка ми не мога да асимилира, че това нещо реално е възможно да го получа като жест от една жена. Той пък има много ниски стандарти. Я. Ма нищо не дадох от срещата им. Йордан е прекрасен, искам всичките разходки с него. Наистина, просто... Дай... Ма той казва как ето. Не е... Ама чакай, той казва как не е сигурен в чувствата си към нея, че... Еми тя пък не е страх да се отдаде. Елена е страх, нея не е. Да, наистина, просто хората... Тя си е приела, че може да я предсака, може и да не е с нея. Бяхме на разходката и той си ме гушка и ще ме държи за ръка и... Много яко. И аз така само стои съм. Добре, не си го показвай, не си го показвай, не си го показвай. И съм... Stone face. И не я виждам как върти опашка около Йордан и започва да осъзнава какво е загубила май. И не започва да върти само опашка около Йордан. Да, бе. Ще разберем в следващия епизод на Един за друг. Ергенът и Един за друг. В едно. Еми, честно казано, аз очаквах малко повече от индивидуалната среща и да. Някакви кадри и ето както сега на Ники с това, с Елена. Какви са тия снимани сетове, деца едни и същи. Ай, играта беше яка. Да, играта беше яка. Играта иначе беше... епизода ми беше малко скучен на мен. Изглеждаше яко нагласен, все едно всичко да. В този ден е снимано специално за този епизод. Не знам, един ден ли те ги разбъркаха, върнаха ги след това въркшопа, пък играта, пък... Малко странно беше, ама аз вече казах как ги виждам нещата. Според мен е в някакъв етап най-вероятно ще отпадне Ники, защото... Той ми се вижда като повече да се бори за мъжките битки, да не е последен, докато Симона може на някоя да изгуби и така ще отпадне Ники. И след това да стане нещо между нея и Йоан. Мислиш ли? Да. Ама ти защото вярваш, че ще се случи нещо между тях. Да, да. Иначе другите, вече там няма какво да гада. Аз нищо не мога да предрека, честно казвам. Абе аз казах още нещо, ма вече го забравих, сега не се сещам. Ама... Надявам се епизода ви харесал. Анжи направи само 4853 прозявания и горе-долу така протече нашата реакция. Това е 4552. Добре, харесайте видеото и се абонирайте, ако не сте го направили. Може да коментирате какво ви хареса в епизода. Искам... Ето да долу централно. Ама да, ти през цялото време си бил ето така, еми, човек. Да. Не сме се центрирали този път. Не, аз ти казах мръднина там, ти ми викаш не. Не съм казала не. Каза не. Айде, готов. В края на епизода. Последвайте ни и коментирайте и не забравяйте да коментирате за... Последвайте ни и коментирайте и не забравяйте да коментирате. Не забравяйте да коментирате кое повече ви харесва. Диви и красиви или къщата на инфлуенсерите. Защото на ми е много любопитно. Какво мислите? Да. По принцип аз бях пуснал анкета в YouTube и 60% бяха за къща. Обаче явно не са гласували хората, де гледат видеята. Аре хора, чао и до следващата реакция. Чао!